Много сме бързи. Да живее баба ми. Много сме бързи. Аз се паузах. Да почина малко. И на мен ми е много зумна табата. Дали бе? Буквално. Я. Не точно бе. Сега ще бъде... Ако ми даде на 0,5, няма да ми даде, разбира се. Защото е Кук. расти. След нашето любимо. Оп. Чакай. Ай, може 16. Обърна ми камерата наобратно. Виж нещо яко за Samsung, виж. Докато снимаш, може да си обърнеш камерата. Опа. Ето я сега. Централна ЖП гара. Ще само да се мръдна. Юли! Ето го Юли! Юли! Това ми е любимо. Стиридис. Калънчето. Ето я. Защо не ми зумва? Сега би трябвало да ми зумва. Ето. Галенчето. Не ме снимай. Галенчето и Катя. Галена, ти как си направила лицето? Хем е така, хем е гледай такива условата. Малко причина къде му дойдат. Не мога го направя. Ама та колкото и да остарява, колко изглежда млада. Да, наистина. Нали? Винаги еднакво изглежда. България не търси талант. Или както му викат, България не знае какво да гледа. Ай, трябва... Али как се кара или не? Май не. Трябва да рейтеме Централна ЖП гара. О, да. 3 от 10. Не ми харесва. Синьо. 2. Много е грозно. Знам. Не казваме нищо за левскарите, който съм аз. И аз. Нова станция. Коя е тази? Княгиня Мария Луиза. Аз си дам 5. Добре, Аз средно. си давам 4, само единствено заради колоните. Те са много яки. Да, и мене ме кефът, и мене ме кефът. Те колони най-много Сериозно и мене ме кефът. Любовта да те духа. С Митък, Библията ме се спори.